За 11-та поредна година община Айтос награди изявените през 2019 година спортисти. Тази година спортист на годината стана акробатичната двойка Янко Киров и Антон Станчев. На официална церемония в залата на Общинския съвет бяха наградени всички изявени през тази година спортисти. Чрез онлайн гласуване гражданите определиха спортист на 2019 година да бъде акробатичната двойка от спортен клуб Орел. Обещавам, че другата година ще нося повече медали. И аз ще нося повече медали. За треньор на годината айтозли определиха Мартин Бенов. Той е дългогодишен треньор на отбора по акробатика, който през последните години завоюва първите места на всички състезания. Мартин Бенов за втора поредна година става треньор на годината. Ами да ви кажа, за мен е повече от призване по проста причина, че миналата година пак станах треньор на годината. За големите си успехи през тази година бяха отличени и другите спортисти в Айтос. Ние винаги сме били в основата на спорта в областта. Това го споменавам и продължавам да го отстоявам, защото вие сами видяхте световни шампиони по стрелба, републикански шампиони, гръбнака на акробатиката на националния отбор е изграден от айтозли. Възраждаме един спорт, баскетбол, който е дал изключително много състезатели на спортния клуб по баскетбол Черноморец. Даже и сегашният тренер Дечо Коешинов, който беше тренер в Бургас. Така че айтозли имат вродена спортна злоба и това го показват на спортните терени и живеят със спорта. Затова съм изключително горд. Отново отборът на акробатките в Айтос взе приза за най-добър спортен клуб в града.